Седя и си мисля, празен е листа. Спомена ме връща 96-та. Времена на промени, подмяна на ценности. А ние хлапаци, готови за подвизи. 10 дона за кецари, всички други дрехи стари за стотинки от килата. Триката, до колената дъната, без чупки. Среща, всяка вечер 7 на дупки. До 8 часа е събрана сгънта. После пътя ни води към Кирил и Методи. Развъртаме веднага кой каквото има. За десерт бърз баскет, 3 на 3. И от време на време, ей така за атракция. РДВР-то ни спринтва някой друга акция. От двора до морската пътя ни е кратък. На средата на винарната налеч обаче чакат. Малкото пари за секунди втечняваме. Взимаме, даваме и заминаваме. Седейки на последните слънчеви бейки. Рамо до рано седим пред големият син аспирин. Слънце изгрява, клинка ни сбива. Максимата стара, кръгът затваря. Препускаме яхтали коня на времето, с крака заклещени в стремето. Лирика пишеме от носталгия водени. Какво е живота, ако не е фабрика за спомени? Препускаме яхнали коня на времето, с крака заплетени в стремето. Лирика пишем от носталгия водени. Какво е живота, ако не е фабрика за спомени? Препускаме яхнали коня на времето, с крака заплетени в стремето. Лирика пишем от носталгия водени. Какво е живота, ако не е фабрика за спомени?